В момента не в тук се бори по десния фланг в централната част на терена. Но тук много добро е заедащо подаване сега към играч на Хаско. Това ще бъде 3 на 2, точно така. Страхотно извеждащо подаване към нападател на Хасково, който пасът премина назад отбраната на Берой, останал в очи в очи с Иван Караджов. Без проблем за нападателят на Хасково да намали резултата 3 на 2 в тази 81-ма минута. След малко ще научим и името на голмайстора за Хасково, автора на втория гол. Подновена е играта. Сега